Здравейте, аз съм Антон Гороев, вие сте с предаването на Bloomberg TV България Футуризъм. В днешния епизод основната ни тема ще бъде връзката между психиката и храната. Знаете, всяка седмица по това време дискутираме фундаментални теми за живота на хората след 5, 10 или 50 години. Днес мой гост е доктор Нели Павлова. Тя е здравен психолог и докторант по медицинска психология към Лондонския кралски колеж и изучава менталното здраве при хора с високо телесно тегло и хронични заболявания. С нея ще коментираме връзката между психиката и хранителните разстройства. Можем ли да сме генетично разположени към такива състояния? Какви са най-новите техники и методи за борба с тях? И каква е ролята на технологиите за преодоляване на такива състояния? Преди разговора обаче, няколко водещи теми от света на науката. Финландски изследователи от университета в Ювъскюла са разработили технология, чрез която компютрите успешно да разпознават и разбират човешките емоции и да подобрят взаимодействията с помощта на изкуствения интелект. Моделът позволява на машините да коригират поведението си, за да подобрят преживяванията на потребителите. Изследователският проект е ръководен от Юси Йокинен, доцент по когнитивна наука, и използва математическата психология, за да реши проблема с несъответствието между компютърните системи и потребителите. Пробивът би могъл да подобри взаимодействието между хората и интелигентните технологии, като например системите с изкуствен интелект, като им помогне да реагират по-точно на емоциите на потребителите. Нашият модел може да бъде интегриран в системите за изкуствен интелект, като им предостави възможността да разбират психологически емоциите и по този начин да се свържат по-добре с потребителите си, казва Йокинен. Изследователи са открили как да улавят въглероден диоксид в бетон. Екип, ръководен от Северо-западния университет в Чикаго, е открил метод за съхраняване на въглероден диоксид в бетон чрез използване на карбонизиран разтвор на водна основа по време на производството. Този иновативен процес може да погълне до 45% от въглеродния диоксид, впръскан в разтвора, като подобрява здравината и издръжливостта на бетона. Обикновено при производството на бетон се изхвърлят огромно количество вредни вещества, като те съставляват 8% от глобалните емисии на парникови газове. Този нов подход обаче предлага начин за повторно улавяне на въглероден диоксид. Чрез впръскване на въглероден диоксид във водно-циментовата смес преди да бъде добавен към бетонната смес, изследователите са постигнали по-добра абсорбация на газа, без да се нарушава здравината на материала. Този метод е прост и потенциално позволява лесното му прилагане в промишлеността, а проучването подчертава потенциал за създаване на устойчиви строителни материали. Вид мравки оперират членове на колонията си. Вид мравки от Флорида извършват животоспасяващи операции на мравки от колонията и са единственото животно, освен човека, което извършва такива дейности. Изследователите откриват, че тези мравки идентифицират и лекуват раните на крайниците на своите събратия по гнездо, като ги почистват със специален химикал в слюнката си или ги ампутират. Екипът, ръководен от поведенческия еколог Ерик Франк от университета в Вюрцбург, наблюдава, че мравките почистват раните на аналога на бедрената кост преди да я ампутират, като я хапят многократно. Раните на тибията, които имат по-малко мускулна тъкан и разпространяват инфекциите по-бързо, се лекуват само с почистване. Тези операции значително подобряват процента на преживяемост при наранявания на еквивалента на бедрената и пищяната кост при мравките. Способността на мравките да диагностицират и лекуват рани е вродена, без да имат данни за обучение. Изследователите планират да проучат други видове мравки, при които липсват антимикробни желези, за да видят дали те също извършват подобни операции, което може да разкрие повече за това уникално поведение. Диета с доказани ползи за организма е използвана още преди 4000 години. Ново проучване разкрива, че преди 4000 години древните сирийци са спазвали режим, подобен на съвременната средиземноморска диета, известна със своите ползи за здравето. Изследователите от университета в Льовен са анализирали съотношението на стабилните изотопи върху набори от данни от археологическия обект Тел Твейни в Сирия, като са изследвали растителни семена и животински кости от 2600 до 333 година преди новата ера.
Констатациите показват, че жителите са консумирали предимно пълнозърнести храни, плодове, зеленчуци, маслини и грозде, а по-рядко месо. Въпреки че се намират близо до крайбрежието, жителите на Телтуейни са консумирали малко морски дарове, като са разчитали предимно на отглеждани от тях култури. Високите нива на въглеродни и азотни изотопи в растенията на обекта предполагат използването на оборска тор и добри практики за напояване. В предаването ще се върнем към някои от тези новини. Сега е време за разговор с доктор Нели Павлова за връзката между психологията и храната. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Кажете ми, какво представлява здравно медицинския психолог и каква е ролята му в лечението на хранителните разстройства? Здравно-медицинският психолог има холистичен подход към проблема с хранителните разстройства, като разглежда психологическите, когнитивните, емоционалните фактори, които засягат човек, както и начина му на хранене и как, по какъв начин той влияе на проблема му. А кои са най-често срещаните хранителни разстройства, които наблюдавате и кои са симптомите и поведенческите модели, свързани с тях? Зависи от възрастовата група. При младите момичета се наблюдават така... По принцип, всяко едно хранително разстройство започва по определен начин и преминава през цялата гама на хранителни разстройства. Започвайки от ранна детска възраст, с стремежа да по време на пубертета тялото на момчетата и момичетата се променя, което не винаги е възприемано позитивно. И точно поради тази причина достигаме до информация за диети, за рестриктивно хранене и по такъв начин съответно прибягваме към тях, което може да доведе до силно отслабване, рязко отслабване, да доведе до симптоматика за анорексия, например, което може да е свързано и с повръщане, което наблюдаваме при булимията. Получават се омагьосани кръгове от това с неям, но преяждам после, което е обвързано с емоционалното хранене, хиперфагията. И така, т.е. проблема при едно хранително разстройство е комплексен и обхваща симптоми и от другите. А кои са най-новите научни изследвания в областта на хранителните разстройства? В днешно време научните изследвания се фокусират върху дигиталните начини, по които проблема може да бъде адресиран и така да подпомогнат. Днешно време университетски институции в чужбина, основно в Англия, доста развита като сфера на работа, научните изследвания, се фокусират върху това как, например, уеб-терапия, която е изцяло онлайн базирана, би подпомогнала за разрешаването на проблема. И в интерес на истината са доста, така показват доста добри резултати. Но тук трябва да поставим акцент върху това, че е много важен не при всеки човек онлайн терапията би била ефективна. Т.е. има хора, които за тях е важно да имат живата връзка с терапевта си и съответно при тях може да не е толкова ефективна. Също така има много апликации в днешно време, които залагат на също на разрешаване на проблема, но отново първо трябва да бъде установен, преди да се подходи към неговото разрешаване и адресиране съответно. Ви споменахте част от техниките за решаване на този проблем. Те свързате от психологическа гледна точка ли са най-ефективни или има и някакъв технологичен елемент при тях? Технологичен елемент не бих казала, защото хранителните разстройства са доста обвързани с емоционалното и поведенческото състояние на човек. Има мозъчни стимулации, които са вид технология при хранителните разстройства, които обаче са много лимитирани като научни доказателства, т.е. развити са примерно при единичен пациент, така нареченото case study, което описва самия пациент и как той реагира. Другия проблем е, че например, бенефитите от такъв вид стимулация са само в краткосрочен аспект. Както знаем, хранителното разстройство трябва да бъде, за да бъде разрешено, то трябва да има факти и бенефити в дългосрочен план. За съжаление, има изключително малко и то некачествени поручвания за такъв тип нещо. От към технологиите за уеб и онлайн терапия, има ефикасност, както казах, но отново е при строга селекция от пациенти. Т.е. индивидуалните фактори не бива да се подценяват. Може ли да се каже, че има
известна предразположеност към такива състояния или те се отключват в определен момент или от определено събитие? Кой е по-честият случай? Има много интересни проучвания. Генетичният компонент го има, със сигурност. Но тук е момента, нали, когато така едно дете израства, виждайки, например, родителите му да са фокусирани върху това, да рестриктират храната си или да са фокусирани около това, постоянно да отслабват или обсесивно да тренират. Е нормално детето да възприеме такъв вид поведения като нормални, в дългосрочен, нали, план, пораствайки да се насочи към тях, защото ги е нормализирал и ги е видял вече чисто поведенчески. Така че тук не можем да кажем дали е генетичният компонент или е чисто обсервационната среда, в която детето израства. Но да, има го, със сигурност. Социалните мрежи в днешно време са много голям рисков фактор, защото има, нали, децата, младите, говорим от порядъка вече и в 7 годишна възраст и 8 годишна възраст виждаме момиченца и момченца, които прибягват към диети и имат симптоматика на хранителни разстройства. Тоест при тях социалните мрежи са изключително голям рисков фактор, както и между тях. Нали, всеки си обсъжда, днес съм на диета, на каква диета си, на такава и съответно почва да се пробва и се влиза в този омагьосан кръг. Кой е най-добрият начин за превенция в такъв случай? Кой е по-важният елемент? Социалната среда или семейната, или кои са и другите фактори? Семейната среда е изключително важна. Затова и аз често казвам, когато имам пациенти, които са по-малки, говоря нещо от сорта около 10, 11, 12 годишна възраст, винаги идват с родителите си, разбира се. Начинът, по който майката по принцип е по-ключовия фактор, говори и на детето си, и на себе си. Тоест, ако тя стои в огледалото или, примерно, ако отишла да си купи дънки и казва, ето виж, тези дънки ме правят дебела, това автоматично отключва в детето идеята, че може да има такова нещо, нали, едни дънки да те правят дебела, или да казва, чувствам се дебела. Нали, когато базираме това, което виждаме, на чувство, защото това да си пълничък не е чувство, нали, то е измеримо понятие. Yeah. Това също е много важно. Така че родителите и начинът, по който те възприемат и себе си и комуникират какво е здравословна храна, коя храна не е здравословна и защо не е здравословна, нали, награждавайки децата с храна, също е нещо, което в дългосрочен план се заражда такива поведенчески вериги, които потласкват децата по-късен етап от възрастта им, възприемайки, че това е някакъв вид възнаграждение и повод да се направим щастливи. Това е също нещо, което трябва да се избягва. Храната трябва да е средство за оцеляване, нали, да се използва като такова и в никакъв случай не трябва да има етикети. Освен ако те не са обосновани. Какво означава това обосновано, този обоснован етикет? Да, ами означава, например... Чисто за оцеляване, което казахте, или нещо друго? Не, означава, например, казвам дете, нали, защото отново тогава се заражда цялото това знание. Да обясниш на детето защо прекаляването с шоколадови бомбони не е хубаво. И не изхождайки от това, че точно напълнение, защото децата не могат да напълнят толкова бързо, нали, особено изразходвайки много енергия, по-скоро да му се обясни, че разваля зъбите. Как? Какво значи да имаш развалени зъби? Ами означава това да имаш кариес и да ходиш по-често на зъболекар. Нали, чисто да има някаква логика за това, което казваме на детето, за да може то да го използва това знание в дългосрочен план, а не само да му се каже тази храна не се яде. И то съответно да създаде атракция към нея, защото, както знаем, забраненото нещо е винаги по-атрактивно от незабраненото. Кои са най-новите терапевтични подходи и как са се променили те през последните 10 години, да кажем? Ами, през последните 10 години, може би, доста се слагаше акцент върху когнитивно-поведенческата терапия и нейната успеваемост при хранителните разстройства. Тя със сигурност е успешна, когато е приложена правилно и по холистичен начин, т.е. винаги трябва да се вземе под предвид начина, по който се храни човек. Нали? Защото когато човек гладува и примерно в даден момент си казва, ето аз сега пак започвам да се храня емоционално, той вероятно не се храни емоционално, а се храни защото е гладен. И това е просто един вид възприятие за начина му на хранене. Тоест, затова казвам, че в днешно време много повече започна да се взима това под предвид и да не е изцяло базирано на когнитивните схеми в главата. Така наречената Acceptance and Commitment Therapy, в България така и така не съм видяла адекватен превод все още,
Но да възприемеш себе си такъв какъвто си. Точно така, да. И въпреки това да живееш по начина, по който искаш. Тоест, възприемам в момента, че имам проблем, но не позволявам на този проблем да контролира живота ми. Нали, казвам си, ето сега имам проблем, аз го разрешавам в момента, работя върху него и по никакъв начин няма да позволя на този проблем да ме завладее и да наруши качеството ми на живот. Така че това е един от най-новите психологически, как да кажа, подходи, който, разбира се, отново слагам акцент върху индивидуалните фактори и състояние на човека. А кои са най-големите предизвикателства пред науката и практиката в тази област в момента? Повечето проучвания зависят от репортувана информация директно от пациента. Тоест, когато примерно един човек, имащ хранително разстройство, му кажеш, напиши какво, как се чувстваш днес вследствие на храната, която си изял, той съответно изопачава, не казвам всички, но в повечето случаи, нали, пречупва чувствата си през, примерно, ако количеството храна е по-голямо, той се чувства по-зле. Но не си дава сметка, че когато и много малко, той също се чувства зле. Нали така? Просто е тълкувано по различен начин. И тук е проблема, че гледаме на тези неща по негативен начин. И повечето проучвания не могат да енкапсулират в себе си всичките фактори. Говорим тук за изключително много данни, които липсват в такъв вид събрана информация, която е директно от пациента. Проучванията в чести случаи са краткосрочни, т.е. не могат да покажат какво се случва с този пациент след 6 месеца, след 9 месеца, след 12 месеца. Има пациенти, които са на антидепресанти. Нали? Прекалено е разнообразен сампъл от хора, за да може да се снижат до кои са факторите, които са най-успеваеми. Тоест има твърде много променливи и още не успяваме да ги оценим. Точно така. Биха ли могли изкуствени интелект или друг вид технологии да ни помогнат в намирането на зависимости или модели, които да помогнат за лечението на такива състояния? Със сигурност могат. Как ще го направят обаче е друг въпрос. И колко би бил склонен човек да им се довери и да бъде искрен към тях? И до каква степен този алгоритъм ще може да задава точните въпроси вследствие на предоставената му информация, също много важно. Но със сигурност човешкият фактор е нещо, което така, има тенденция да се редуцира. Със сигурност и в тази област ще се наблюдава тази редукция. Въпросът е тук до каква степен ще бъде успеваем и ще има дългосрочни и позитивни ефекти. Как смятате, че ще се развива този сектор в бъдеще? Може би изцяло минавайки така към онлайн света, със сигурност хората ще залагат все повече и повече на онлайн информацията и като цяло помощта. Но винаги трябва така с една не на 100% увереност да подхождаме към, в момента говоря, към онлайн информацията. Особено към TikTok, към всичките тези кратки видеа, които виждаме. Ето какво ми помогна, ето как ядох в един ден и какво ми помогна. Нали, трябва да сме скептични, за да можем да намерим собствения си начин за справяне. Дори това да включва една консултация с професионалист, който, нали, ще ни насочи по някакъв начин към, може би, правилните за нас подходи. По-склонни ли са хората да се самолекуват, така да го наречем, както казвате вие, чрез TikTok или други социални мрежи, Абсолютно. За сметка на това да се спутир с помощта на специалист? Много по-лесно е, но това създава едно море от хаос. Нали, всеки си казваш, ето сега ще следвам тази методика на този човек. Виждам, че тя не работи, отивам при друга методика на друг човек и тя не преработва. И стигам до професионалист, когато вече имам толкова много неуспешни опити и съм толкова разочарован и неуверен вече в себе си, какво, докъде всъщност съм се докарал, че тогава е още по-трудно. Затова е много важно първите стъпки, които предприемаме за разрешаване на този проблем, да бъдат конструктивни и да не бъдат базирани на нечий друг опит. Защото колкото и близки да изглеждат състоянията на друг човек до нашите, понякога не са толкова. Тоест пак се връщаме на това, че има много фактори и много променливи фактори. Има много фактори и не винаги те са негативни. Нали, винаги трябва да изхождаме от там, че даденото хранително разстройство ни помага с нещо. Примерно
Това, което наблюдавам в днешно време, хората са много склонни да са вечно заети и вечно да правят нещо, и ако не правят нищо, са безполезни. А когато сме в този цикъл и не позволяваме на себе си почивка и знаем, че когато прияждаме, например, си почиваме, мозъка учи тези връзки. Mm-hmm. И т.е. той ще ни тласне към тази почивка чрез храната, ако ние не му я дадем доброволно. Така че това е начин, по който си набавяме нуждата. Нали, имаме благоприятен ефект в нашето хранително mm-hmm. разстройство и си почиваме. Естествено, че има и негативни фактори, които изнервят, но трябва да се установи корена на проблема. Осведомеността ли е най-сериозният проблем при тези разстройства? Ето казвате, има много променливи фактори, хората гледат едни от други или се учат, опитва се да се самолекуват. Всичко това до осведомеността ли се свежда? Знаем, че думата диета и думата това на диета, съм особено при жените, много често наблюдаваме как, примерно, пет приятелки ще са на една диета. Нали? В дадения момент всички са на една диета, въпреки различията си помежду си. Така че, въпросът пропуснах. За осведомеността, дали това е най-сериозният проблем в днешно време? Както, например, в училищата се говори за сексуалното здраве, например, и такъв вид осведоменост. Трябва да се говори и за хранителните разстройства, и за това какво е храната, за това не само коя е здравословна и защо трябва да ядем плодове и зеленчуци. Трябва да се говори за тези неща открито, че има момичета, които изпадат в състояние на сравнение, вследствие на което достигат критично ниски килограми, или започват да повръщат, или започват да, нали, да се крият и да се хранят. Тоест, това са неща, които не са срамни и трябва да бъдат говорени открито, защото стигмата около тях е изключително голяма и това пречи много на проблема да бъде адресиран и изобщо разрешен. В България да предполагам, че не се говори достатъчно по този проблем. Може ли да се каже така? А в световен мащаб говори се достатъчно? Повече се говори със сигурност, но отново се акцентира върху затлъстяването като хроничен проблем. Компонента, нали, примерно, ако имаш затлъстяване, психологическия компонент е засяган в чужбина, със сигурност, повече отколкото в България, но отново не се стига до корена на проблема. Тоест, мултидисциплинарният подход, да има ендокринолог, да има човек, който, нали, ще види чисто медикаментозно, физиологически, хормонално, как, в какво състояние човек, но и психологически тести, такъв вид преценка да бъде направена, е много важна. Аз съм учила и работила в Англия. Там има клиники, които подхождат точно по този начин, мултидисциплинарно. Но в България, за съжаление, този подход е малко по-рядък. По-рядък. Да. Кажете ни в края на разговора, как смятате, че ще се развиват техниките за справяне с тези проблеми в бъдеще? Може би отново, нали, Artificial Intelligence ще навлезе в тази сфера със сигурност, както си говорихме. Вероятно ще има изградени алгоритми, които ще филтрират дадени симптоми, на базата на които ще поставят диагноза и съответно ще изборяват методики за справяне. Тук въпросът е по какъв начин този алгоритъм ще може да обясни на човек как да прилага и как ще следи прогрес на приложимост на препоръките. Mm-hmm. Не съм сигурна до каква степен отново. Със сигурност в един момент ще еволюира до там нещата. Въпросът е тук хората да започнат да говорят по-открито и да признават пред себе си. Това може би е първата стъпка преди да изобщо да сме зависими от технологии или от каквото и да било. Признаването на проблема е от съществено значение, за да може изобщо да бъде коментиран. Много ви благодаря за този разговор. И аз много благодаря. А сега се връщаме към новината от началото на предаването. Група финландски изследователи са разработили технология, чрез която компютри успешно разпознават и разбират човешките емоции.
Финландски изследователи от университета в Ювия Скула са разработили новаторска технология, която позволява на компютрите да разработват човешки емоции, като по този начин подобряват взаимодействието с изкуственият интелект и изживяването на потребителите. Това нововъведение използва принципа от математическата психология, за да предвиди емоции като щастие, скука, раздразнение, ярост, отчаяние и тревожност, което правят системите за изкуствен интелект по-отзичиви към емоционалните състояния на потребителите. Юси Йокинен, доцент по когнитивни науки, обяснява, че моделът позволява на компютрите да предвидят кога потребителят може да се подразни или разтревожи, което позволява на машината да коригира поведението си по съответния начин. Например, компютърът може да предостави допълнителни инструкции или да пренасочи взаимодействието, за да облекчи негативните емоции. Този проактивен подход има за цел да създаде взаимодействие с повече съпричастност между потребителите и технологиите. В ежедневното си общуване потребителите често изпитват различни емоции, но настоящите технологии за изкуствен интелект обикновено не успяват да разпознаят тези чувства, което води до разочароващи преживявания на потребителите. Новият модел запълва тези празнини, като стимулира човешките когнитивни процеси на оценка, която пораждат емоции. Например, ако по време на критична задача възникне компютърна грешка, неопитен потребител може да изпитва тревога и страх поради несигурност, докато опитен потребител може да изпитва раздразнение и досада от загубеното време. Моделът подсказва тези реакции, което позволява на изкуственият интелект да реагира по подходящ начин и да покаже емпатия. Изследването, основано на емоционалната теория, твърди, че емоциите възникват, когато човешкото познание оценява събитията от различни гледни точки. На следващия етап от изследването ще бъдат проучени практическите приложения на това емоционално разбиране, като например превантивно предвиждане на стреса на потребителя и смекчаване на негативните емоции. Този продукт би могъл да подобри преживяванията на потребителите в различни условия, от офис среда до платформи на социални медии, чрез управление на емоционалната динамика. Продължаваме с едно проучване, което показва връзката между чревния микробиом и способността ни да се справяме с стреса. Ново проучване подчертава ключовата връзка между здравния чревен микробиом и устойчивостта на стрес. Изследването, проведено от Центъра за микробиоми на Goodman Luxin в Калифорнийският университет, показва, че хората с добро чревно здраве са склонни да се справят с стреса по-ефективно. Тази връзка е жизнено важна, тъй като хроничният стрес, който днес се разглежда като епидемия, може да окаже сериозно въздействие както върху психическото, така и върху физическото здраве. Проучването е използвано скалата за устойчивост на Конър Дейвидсън за оценка на устойчивостта на участниците, като се акцентира върху личната компетентност, приемането на промяната, контрола и духовните влияния. В проучването са участвали 116 участници, които са предоставили проби от изпражнения и са преминали през сканиране на мозъка с функционален ядрено-магнитен резонанс. Резултатите разкриват, че хората с по-здрави чревни микробиоми имат по-ниски нива на възпалителни бактерии и по-добра цялост на чревната бариера. Това подкрепя идеята, че здравите черва могат да намалят възпалението и да произвеждат важни невротрансмитери, които влияят положително на мозъчната функция и емоционалната стабилност. Експертите подчертават, че поддържането на здравословен чревен микробиом включва балансирана диета, достатъчно сън и редовна физическа активност. Богатите на фибри храни, последователният сън и физическите упражнения също играят важна роля за поддържането на чревното и психичното здраве. Констатациите подчертават сложното взаимодействие между здравето на червата и мозъка, като показват, че подобряването на здравето на червата може да доведе до по-добра психическа, емоционална и когнитивна устойчивост. Това изследване открива нови пътища за подобряване на управлението на стреса чрез здравето на червата, като предлага положителен подход към разбирането на връзката между червата и мозъка. Това беше всичко за този епизод на Футуризъм. Гледайте ни следващия четвъртък от 21 часа по Бумър ТВ България.